И здравейте на всички, аз съм Dark Rock, тук при мен е Big Blade и днеска правя томбола за Ender God PvP. Така, на мене ли бе? И сега нещо ми лаги, ето това е томболката, един full касет, Pro 4 Breaking 3, фулка меч, 5 легендарки, 20 буховени ябълки, един спаунер на крави, още един Protection 2 сет, 12 диаманта, един стак стики пистени, един стак редстоун, един стак сноублокове, един стак дърво, Ender Chest, една брадва Unbreaking 1, Sharpness 2, Efficiency 3, Instant Health Kit 3, две стренчки, две фаерки, една спидка и една Regeneration. И това е томболата. После, след тази томбола, като изтегля победителя, може и да направя томбола, която за Home, която ще тегля преди 100 съба. Ти какво мислиш, бе? Само сесия. Да. Фуклю. И това е за томболата. Аз бях Dark Rock, тук при мен беше Big Blade. Надявам се ви е харесало, абонирайте се за мене, на 35 сабскрайбера тегля томболата. На 30 или на 40 беше? Да, на 40 сабскрайбера тегля томболата. Начин за записването. Абонирайте се за мен, лайквате клипа и пишете ето така. Запис, тире, никави, например, аз съм... Сега да напиша вместо Dark Rock, написах Rad Rock. Аз съм Dark Rock BG, например, значи пишете запис, тире, Dark Rock BG и... Виждане.